Камъни в бъбреците. Усещате парене и дискомфорт при уриниране. Ставате многократно през нощта. Тези симптоми не са просто неудобство. Те са предупреждение за бъбречни проблеми, които не трябва да пренебрегвате. Докато търпите тези симптоми, в бъбреците ви могат да се образуват камъни, които нарастват с всеки изминал ден. Когато достигнат критичен размер, болката става непоносима, сравнявана дори с тази на раждане. Последствията – скъпи операции, дълго възстановяване и риск от трайни увреждания. Но не се притеснявай, има решение и то напълно натурално с естествени съставки. През вековете хората са открили, че определени растения имат силата да лекуват бъбреците. Например, филантус, известен като трошача на камъни, също и мечогрозда и червена боровинка, които са използвани от древни времена за разтваряне на камъни и борба с инфекции. Тези естествени съкровища сега са събрани в Kidney Complex. Формула от 14 мощни билки, които работят в синергия за вашето бъбречно здраве. Kidney Complex разтваря камъните, елиминира инфекциите и възстановява бъбречната функция, без странични ефекти. Не чакайте остра криза, за да се погрижите за бъбреците си. Вземете здравето в свои ръце, защото профилактиката е най-доброто лечение. Натиснете на линка под видеото и разгледайте нашите намаления.